Ето каква реформа в образованието по математика бих направил аз. Бих обединил материала от 5, 6 и 7 клас и бих го организирал така, че да е възможно да бъде преподаден и изучен за една година за този, който иска, разбира се. Всяка година се изучава целият материал. Тоест няма тая година дроби, другата година скоби и третата година квадрати. Всяка година се изучава целият материал за 5, 6 и 7 клас, като може да се адаптира според аудиторията. За някои ученици ще бъде по-широко представено, без да се задълбочават, а за някои ученици ще бъде по-задълбочено и по-фокусирано. Ще се прави изпит накрая и този изпит ще е своеобразна карта на математиката, който ще показва ученика доколко дълбоко познава материала или доколко широко познава нещата по математика. Доколко има задълбочени разбирания. Според изпита, който вземе изпита по определени критерии, ще бъде освободен следващата година от посещаване на часове по математика. Може да ги използва за нещо друго. Може да има интереси в друга област и тогава той ще има възможност вместо да хаби 4 часа седмично, между 4 и 6-7 часа седмично, вместо за математика, може да прави нещо друго през това време. Само в края на годината трябва да се явява, за да види дали все още разбира тези неща и така да му се държи, така да му държи влага и така да не се отпуска, а да се хваща в ръце и да си припомня нещата през годината сам, самостоятелно. Учителите по математика също трябва да се явяват всяка година на такъв изпит. И ако не постигат определените критерии, те ще се уволняват. Също ще се уволняват и ако децата, които те обучават, масово не се справят с съответните изпити. На учениците, които успешно взимат изпитите, тези, които са през годината, ще им се дава възможност да бъдат учители по математика, помощник учители, учители по математика и ще им се заплаща за труда. Схемата за заплащане ще бъде 50 на 50. Това означава, ще си получават 50% от заплатата сега, а 50% ще си я получат като завършат училище. Това ще ги учи едновременно на това, че трудът им се възнаграждава, но също така ще ги учи и на дългосрочен начин на мислене. Ще разделям учениците в един клас не по възраст, а по това доколко знаят и разбират. Така всяка година класовете ще се променят, което е полезно за учениците и освен това е и по-интересно така. Това е моята реформа в образованието. Натисни лайк, ако ти харесва. Ако не ти харесва, натисни палче надолу или дай своя коментар защо не ти харесва, защо ти харесва или защо не ти харесва. Абонирайте се за канала и успех!